цялостната концепция на този телескоп, който се поръча по рациото, перфектно се вписва в това, което имаме като обсерватория в момента. Плюсовете на телескопа, финансиран по този проект, са много големи. Какви задачи може да се изпълняват на него, които да са подходящи за магистърска диплома? Всякакви задачи, които изискват дълговременно следене на обекти, дълговременна променливост на слаби обекти. Идеята на новия телескоп е да прехвърлим фотометрията, широколичната фотометрия особено, да се прехвърли от двуметровия на него. Ти ще имаш времето да изпълниш много повече задачи. Това дългочакано обновяване на обсерваторията в момента идва в доста добър момент. Науката напредва, тя не чака нас. Нали? Сега, освен това, че финансира нас, нашия институт, пътната карта, част от средствата отиват в финансиране на наблюдателни програми на Софийския университет и на Шуменския университет, така че се очаква това да подобри малко или много и нивото на обучение в тези университети, така че да получаваме повече кадри, ще имаш повече хора, с които да работиш. Това винаги е полезно. Когато ти подобриш научната инфраструктура тук, тогава вече ние можем да разширим кръгозора си чисто научно, малко или много, защото много от нашите научни задачи, които са конкретно в наблюдателната астрономия, следват техниката, с която разполагаме. Да. И научните колаборации ще се повишат абсолютно по естествен начин, защото ние ще изкарваме продукт и като наблюдателни данни, и като научни публикации в повече области, отколкото го правим в момента. Ние в момента работим, да кажем, с екипи от Сърбия, с екипи от Полша, от Северна Ирландия, но по нишови задачи. Допълнително рацио ни подобрява нивото на техническо развитие в областта, както тук, така и в Софийския университет и в Шуменския университет, което съответно подобрява и възможностите за колаборации с тези университети. Национално ниво. Това помага много по-спокойно да разпределим необходимото наблюдателно време между нашите научни задачи и научни задачи на Софийския университет и евентуално Шуменския университет, където също има малки групи по астрономия. Това би привлякло вероятно повече млади хора, които биха искали да се занимават с астрономия. Надявам се, да. Ти си на 22, 23? 23. Добре, за теб, когато постъпваш на работа в научна организация, има значение не само къде е тя, нали така? Има значение на къде върви. Има значение какво става в бъдеще. Нали? Интересува ни дългосрочен план прогреса. Да, интересуват те перспективите. Да, перспективата. Аз първото, което е, да кажем, като човек, който се интересува от научно ръководство на студенти, за мен ще има много повече опции, които да предложа на студентите. Има допълнителна мотивация, не само, че имат богат избор, да, а имат вътрешната мотивация, че виждат, че има синергия между научната инфраструктура и държавните учреждения, нали? И администрацията. И че всичко върви в една по-позитивна посока. Нали? Това е нещо, от което младите хора имат нужда, според мен. Защото те искат да видят, че нещата вървят в дългосрочен план нагоре. Аз, когато постъпих на работа преди 10 години, риториката беше: нямаме пари, трябва да поддържаме това, което имаме и да правим максимум от това, с което разполагаме. Докато, за мое щастие, надявам се, че младите хора в момента, които завършват, имат по-друг поглед над нещата. В последните няколко години нещата в това отношение, специално към развитие на наблюдателна техника, с която разполагаме, и на отваряне на нови възможности, смело мога да кажа, че вървят напред. Сега, разбира се, зависи от нас да направим най-доброто, което можем с това, с което ще разполагаме в бъдеще, евентуално. Супер, Саша, благодаря ти.